Здравейте, това е 14-ти епизод на Hardcraft и ви казах, че ще таковаме тук, ще използваме тук. Маняка и Лимончо са били тук, т.е. са живяли. Или живеят все още, но има често. А това е мината. О, е! Така, мисля, че тук има... Не знам. Не мога да копая. То ендерман ли има? Някакво са. Нищо тук има, не мога да видя какво е. Доста бълнина. Чувам зомби. Така, в някаква мина сме. О, клипа. Повече, повече. Явно ще дигна, нали? Йо, каква мина, тук е спорно, това още един клипа. Махам се бързо, докато не ме видял. Така. Ще купаем тук малко надолу. Оф, не се спряха да пишат, значи... Те ми свърши за тях. Да. Айрон! Йес! Но не края някаква руда. Това е лека бос. Така. Че другия епизод трябва да си минат еще пак. Пак ма бутна, бе. Пак ми се турчи някой ми бута. Оф, дърт. О, виждам играч. Както име. Две имена. Ще си към тях. Не, няма. Към тях просто ще си купая. Дали нещо хубаво е там, няма. Освен петайра. О, това е тъпота мина. Сигурно ние са се преместили, защото къщата е много зле. Не се обиждайте. Малко, така малко... Много малко случайно гледате клипа, но окей. Тук ще има клипа. Така. Ако някой е бил. Тук има такова. Тия, как се казаха. Тия тъпи шивани, не знам как се казах. Забрах името. Оф, ги мраза! Ей ги! Не ме бутай само, какво ще кажеш? О, не! Четвърти левел! Шит! О, как го? О, верно, че това беше и за мен, бе. Бях забравила. Не, ще направя много трика, която ще е четвърти левел. Да, на 4 ще е направено. И знаех, че така ще направим така тези букуци. Така, хей. За днес повече няма да снимам, така знаете само. Това е всякакви тъпи майна, как грифът, всичко беше, бе. Те са букуци, бе. О, браво, бе, браво, хора, вие сте уникални. Чувам скелет. Ще виж, тук е посято. Тук е посято, това просто не е завярване.
ето уникални бутилци. Тук е грифа, бе, никаква честа пак е взет от някой. Може би Minecraft бета и не знам. Тук пак нямаше нищо, ма отбран от някой. О, и тия трябва да си ги взема. Тия стирка или с меч, с ръка. Не са ги грифали с меч, значи с меч става също бързо, отколкото с ръка. По-бързо, отколкото с ръка. И чак, значи ако не бях... Ако бях седнал около там, ще да е по-интересно, ама някой... Дразнахме вече. Добре, това е епизода, чао!